Продължаваме темата в студиото с бившият заместник министър на вътрешните работи Филип Гунев. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Господин Гунев, много жизнерадостно звучаха официалните лица на видеото, което видяхме. Всичко ще бъде чудесно, нова техника и така нататък. Само преди няколко дни нашата колежка Мария Черешева, заедно с екип западни журналисти, представиха разследване, базирано на документи от анонимен служител на Frontex, Whistleblower, който показва, че на българската граница се извършват ужасяващи неща с мигрантите, незаконно влезлите. Говори се за обиди, насилие, за преджобване и въобще ограбване на хората и след това техният, на английски термина е пушбек, по-скоро отблъсване отново на турска територия, включително чрез карането им да плуват към турска територия. Случват ли се такива неща наистина по българската граница? Аз, доколкото съм запознат, въпросният служител става въпрос за доклад от по-миналата година, 2022, мисля, че той когато е... Да, доклад, който обаче не е представен пред обществеността. Ами, всъщност, ако видите доклада, който преди 7 месеца излезе от Frontex, там има офиса за човешките права в Frontex. През последните години много се засили, след като уволниха бившия директор на Frontex, тъй като той така толерираше някакви практики за нарушение на човешки права. След това Европейския парламент взе много сериозни мерки. Създаде се този нов офис за човешки права, който е 70 души. Почнаха те да ходят много активно по границите да следят за човешки права и почнаха да пишат тези доклади. И преди 6 месеца излезе един от първите им такива доклади, където горе-долу пише следното. Не горе-долу, ми с голяма точност, тъй като го прочетох тази сутрин отново. По-надежна информация: на българската граница редовно се извършват така наречените отблъсквания на мигранти. Също имаме информация, че редовно се малтретират мигранти. И също така имаме информация, че нашите служители са държани далече от граничната бразда. Служителите на Frontex. На Frontex, да. За да не наблюдават и да не участват в подобни практики. Добре, да, ама това държане на служители на Frontex далеч от браздата може да става само с участието на български официално високо поставени лица. Не може самите граничари да си казват, го решат. Ние за всички тези неща сме информирали българските власти, но там не са взели мерки. Сега, този доклад, както и това, което това разследване засяга действително 2022, когато по всичко личи, че тези практики са били доста масови. В каква степен те продължават да бъдат така, съдейки по така коментарите и на директора на Frontex, може би има някаква промяна, специално в малтретирането на мигрантите, тъй като, доколко така бях чул, че и включително и турското правителство е казало, бе, тия дет ги връщате обратно, голяма част от тях бити, ограбени, трябва да се взимат мерки. И затова имаше някакви промени тук през последните 6-7 месеца в посока да се намали малтретирането. Сега по посока на това да се намалят тези масови връщания. Чакайте се малко, нека да доизясним. Да. Звучи изключително цинично това нещо. Има закони за правата на човека според целия Европейски съюз. България, че част от него вече 17 години. Да, да си говори за намаляване, евентуално малко на малтретирането на живи хора, бягащи от война в голямата част от случаите. Звучи много, много, много потресаващо това нещо. Включително искам да кажа на нашите зрители, има един случай описан в материала на колегите за дете, невръстно дете, което е предано от Frontex на българските служби. Това дете изчезва до ден днешен, никой не знае къде е. Вие, вероятно, може би спомняте, че по-миналата година имаше показана някаква клетка там дървена, в която след бяха ги записали с камери как ги държат, как ги извеждат, как ги връщат обратно. Нали, имаше някакви такива много сериозни инцидента, които аз лично останах с впечатление, че те останаха неразследвани в България. Много трудно се разследват и поради факта, че жертвите и свидетелите обикновено ги няма. Те или са върнати обратно в Турция, или дори да са останали в България,
са заминали на някъде. А кой трябва да разследва самите граничения? Вътрешна сигурност, някакъв МВР или колко дел би трябвало да се занимава с това? Вчера това, което министъра каза, че има 5 души, 5 души наказани. Защо ние говорим за насилие на мигранти по границата? Вече не знам колко години. Аз до сега не знам случаи да поета отговорност. Особено на високо политическо ниво. И вчера министърът каза, че има 5 наказани. Директорът на Фронтекс също каза, че има няколко наказани. Ма служители на ниско ниво. Ами, аз не мисля, че има някаква издадена и, нали, или одобрена от високо ниво практика такова нещо да се случва. Ами, отново в разработката на колегите, те са говорили с висок поставен служител на българската изпълнителна власт, който да. Остава анонимен, който казва, че това са заповеди. Да се значи, заповеди, това, което, нали, очевидно е от тези статистики, които се представят публично за 180 хиляди души недопуснати на и доброволно завърнали се или недопуснати на територията на България, е, че там винаги има някаква възможност за нарушение на правата. Значи, тези 180 хиляди души, в България има политически консенсус, че е окей да не се допускат мигрантите, които правят опит да влязат нелегално през тази ограда. Нали, няма партия, която да е против това. А в Западна и в Централна Европа това не е така. Много и правозащитни организации, и леви партии смятат, че изграждането на подобен тип огради, недопускането на мигрантите до това те да дойдат и да заявят своето желание за убежище, е нарушение на човешките права. Това е политически дебат, който според мен все повече отива в посока на това, че мигрантите по някаква форма злоупотребяват с правото на това да подават молба за убежище, специално икономически мигранти, които под прикрити. Извинявайте, идваш на българска територия, добре, ти си незаконен мигрант. Ма някакъв човек те събрича чисто гол, пребива те, взима ти парите и те хвърля във водата, за да плуваш обратно към Турция. Това е престъпление, да. Това не злоупотребата от друго място ми се струва по-сериозно. Не, аз съм абсолютно съгласен с вас, че това е престъпление и трябва да се разследва. Практически се разследва много трудно. Както ви казах, жертвата е няма. Въпрос е, има ли воля да се разследва? Вие оставате ли с впечатление, особено като човек познаващ? Ами има, да. Аз лично, даже в личния си опит, още преди близо 10 години станаха, когато беше първата голяма вълна. Тогава получихме в МВР един дълъг списък от Върховния комисариат по бежанците, описани 20 най-различни такива случая на нарушения на човешки права. Повечето бяха събрани от мигранти, които са вече в Сърбия, които са вече в Германия, които бяха казали, като минавах през България, ме биха, или като минавах през България, ме ограбиха. Разследването на едно такова престъпление, когато получиш един сигнал, ми да, някъде миналия месец, през нощта, някъде на българската граница нещо ми се случи, е много трудно. Възможно ли е българските власти, включително и Европейската комисия, нейните служби за гранична полиция, да си затварят до някъде очите, за да може да мине процесът по приемане на България в Шенген? Не, аз мисля, че за такива случаи не си затваря никой очите, нито специално Фронтекс през последната една година с тези инвестиции, които ви описах в тези наблюдатели за човешки права, там те не са граничари. Това са 70 души защитници на човешки права, които даже не са подчинени на директора на Фронтекс. Те са независимо към комисията на борда на Фронтекс. Те са независим орган, който ходи, прави, събира допълнителна информация, разследва. Докладите, които те публикуват, са публични. Към тях има и една група от най-големите организации за човешки права, които следи по тяхната работа и тя публикува доклади. Тъй, че и това, което излиза от Фронтекс, не мислиш въобще, че е някакво затваряне. Това е публичен доклад, който аз ви казах, който въобще не ми изглежда като затваряне на човешки права. Финален въпрос. Какво трябва да се случи на българската граница с българските служители и въобще с българските власти, така че едни хора да престанат да бият и малтретират бежанци, било то легални или нелегални, от името на българския народ, защото тези служители с пагони там работят от името на българския народ? Ами, според мен две-три неща ще помогнат. Едното е това, което преди малко чухме, изграждането на тази система за наблюдение по 100 км, където липсва, защото там практически няма никакъв контрол. Това
не само кой влиза, ми какво правят и нашите служители. Това ще помогне. Все пак ще има видеокамери, ще се вижда някой натикван ли е, малтретиран ли е. Другото, разбира се, е същата мярка, която и за служителите на полицията. Боди камери, така че при задържане да е ясно какво се прави. Добре, много ви благодаря. Филип Гунев, бившият заместник-министър на вътрешните работи, ни беше на гости. Говорихме си за все по-отчетливите сигнали, че по българската граница с Турция се извършват тежки престъпления от страна на българските граничари.